Егат, и оня ден тук беше пълно с полиция. Сега пак е задръстване. Е, тук след табелката, това вече е Германия. Зад нас, 20 метра назад е Австрия. Тук може си мине кой си искал. А защо? Защо е това задръстване? Сега не имам идея. Най-вероятно надолу карат бавно. Оня ден снимах едно клипче там от другата страна на паркинга. Е, там зад бариерата се бех заврял. Дойдоха ченгета. Ама нищо, погледнаха ме в ремаркето дали няма талибани. Вие навлязохте в Германия, искате ли да видите информация за страната? Не, не. Добре, тук са за какво такова? Егата, почти спираме. Какво става са? Е, там бях спрял зад бариерата, точно. Минах отдолу по един път, там по един национал от Залцбург, тук под магистралата и излязох е там от среща. Оха. Няма талибани. Тук. А тук като гледам, мога си мина всеки. Това тук отстрани си пътища, колко си искаш. Има да не би да... Най-вероятно има някакъв контрол долу. А, не, тя опашката е ле-ле в далечината. Докъдето се вижда само камиони и коли. Аз мислих, че тук спират и нататък ще тръгне опашката. Тъпашка работа. Ай, вандат. Ай, весело. То нищо не се вижда срещу слънцето. Ай.